Времето спира да има значение с новата серия Билка Маврут Age Expert. Най-мощният природен антиоксидант и най-ефективните съставки за млада и сияйна кожа. Само след 4 седмици. Билка Маврут Age Expert. Красота и увереност, неподвластни на времето. Всеки ден можеш да спечелиш с кода от опаковките, ваучер от 200 лева за Технополис. Виж повече на bilkaexpert.bg.